Църковен храм Свето Успение Богородично, град Аксаково. Аксаковската енория е самостоятелна от 1930 година. Храмът е построен от преселниците от Беломорска Тракия, предвождани от местният им свещеник. През 1932 година отец Васил Димо слага началото на летописната книга на храма. През 1896 година е направена първата копка на храма, през 1906 година е бил готов за първата литургия. Храмът е бил изписан с икони, но през годините свещениците са го боядисвали сами и така са ги закрили под слоеве боя. Най-старите икони са по иконостаса от 1900 година. Самият олтар е с дърворезба и е правен в село Орешак от Троянската школа.